Здравейте, аз съм Катерина Хапсали и написах Гръцко кафе. Гръцко кафе или кафето, както вече го наричат читателите, за мен бе един неизбежен роман. Неизбежен по силата на драматични събития в моя живот, които просто крещяха да ги облека в литературна форма. Всеки читател намира нещо безкрайно свое в кафето. За мен кафето е наистина една съкровена изповед на майката пред сина. И също така опит да намерим надежда в настоящето, базирайки се на опита на предците ми. А специално за наградите Перото пожелавам никога да не загубите първоначалния устрем, защото то е най-важното в живота и любовта.